Тази година записва Камелия Тодорова, каня на сцената, отново София Петрова. От втори пач, за да чуем и нейната интерпретация. Но преди това не е тайна, че аз преподавам история на поп-музиката в академията и всички мои студенти знаят как питам, всичко трябва да се знае, нали така? И един въпрос. Кой друг изпълнител записва тази песен? Надявам се, че този изпълнител, по-точно е тук в залата. Тя се покани, не те да мога. И дали на Балчева? Тук ли е били на Балчева, или? Няма. Но нека чуем твоята интерпретация. И така, София Петрова. Прощайте ти мечти. Thank you.